Дай на първа. На американката. Е, ба минус 3, минус 7. Няма да валим. Няма. Ещо. Картичката пречи. Вие знаете, ти валях чиева макара на стопинг. Един показател, изписан на един етикет. Ключът на този спор. Стефчо, кажи, Стефчо. Професор по химия, кажи, да. Какво? Кажи, Стефчо, я да я учила. Един сертификат за такава вода, издаден от Министерството на здравеопазването. Гледайте. Е, тя учила ги направи на гъс. Я кажи, Баро, как се казва? Симонка коя? Се ла ла ла, тати, кажи. Аз съм тати, кажи. Да, дядо, Симонка, коя? Моля, пътвика Симона. Ми тя да я вика, но. Тя те е съзнае на детски съградини. Симона, коя си ти има? Ало? Кажи, коя си? Ба, дай да гледаме филма, си с тия новини. Дай, че ще минат новините са. Ми те новините? Те са след спорта новините. Не са, не са. Не я пусни я видиш на автора. Не, първо новините това. Добре, сега почвам. Добър вечер, 18-годишната тенисистка Цветана Биронкова победи бившата номер 1 в световната ранглиста. Еби, дали ги гледам на втора? Кажи, Стефчо. Не изгледаме ти. Кажи, Стефчо, той много добър. Е, не бъдат ти сгай, той ще се разсърди. Лекаш казвам, той спи. И си спи. Виж? Началото и друг допълнително. Няма ни бъл бъркал, че дяхте, моля ти бъркан тези очи. Аз ще я взема хляб. Парите за интеграция на хората с увреждане няма да се обвързват с доходите и всички социални средства. Посиц. Доктори атакуваха Европарламента в Страсбург. Съдата се опита да изгради алиби на обвинение за убийство Християн Петров. Прокуратурата го уничи в лъжа. Аз съм тук. Ти ли си тук? Де дърпа така, защото едеш бойче. Я викай, мамо, здрасти, я викай. Държавата няма да променя газовата си политика, без мнението на големия бизнес и публичен участник. А на този етап бизнесът, който консумира 85% от природния газ, не иска промяна на договорите с Газпром, валидни до 2010. Не иска, е, снимай.